Здравейте, приятели! Аз съм Ясен и днес продължаваме с поредната тренировка за крака от специализирания сплит на Pulse Fitness and Spa Pull Push Legs. Както виждате, за пореден път съм приготвил минимален брой аксесуари, за да може колкото се може повече хора да успяват да направят тренировката. За днес съм приготвил пак силов ластик, за да има за силовите упражнения и един комплект гирички, за да има малко повече разнообразие. Също така и постелчица. Така, който има аксесуари, супер, който не, може да ги закупи на pulsegymshop.bg. И съответно за тренировката съм се приготвил с хранителни добавки на Nutrend, течен L-карнитин, течен магнези и аминокиселини. Като за днеска ще започнем с загрявка, упражненията за крака и стречинг. Ще се опитвам да обяснявам през цялото време максимално ясно, за да не станат гафове. Така, започваме с загрявката, като започваме от кръста, както винаги, отгоре надолу, за долната част. Стречинг, кръста изправен, пулсиращи движения, да може хубаво да разтегнем и задното бедро. Когато дупето е назад, кръста е изправен и съвсем леко са присвити колената, имаме по-дълбоко движение на тялото. След това правим кръговите движения на кръста. Осем от тези. Като се спираме в средата, правим кръг, спираме се, обръщаме посоката. Сега правим 10-15 клека без тежест, за да мога да загрявам мускулите на тялото. И започваме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 2, 3, 4, 5. Така, от тук правим малко разтягането. Заставаме на напът, само че на доста широк, да може тук кръка ни да е 90 градуса, съответно другия колкото се може по-изпънат. И от тук пулсиращи движения с таза надолу, за може да се усети разтежението тук в бедрото, в дупето и съответно на другия крак, в предното бедро. Сменяме крака. Така. След това правим страничните напади. Ето така, за да може да усетим хубаво разтежение в вътрешната част на бедрото. Правим леки пулсиращи движения. След това другия крак. От тука изправяме се и правим кръгови движения с бедрото. 5 навътре, 3, 4, 5, 5 в обратната посока, 3, 4, 5, другия крак, 3, 4, 5, обратната посока, но... След това загрява на коленете. 10 на 12 в едната посока. И после в другата. Така. Хубаво хващаме краката. Ето тук за глезена. И издърпваме назад. И нагоре, за да може хубаво да разпънем тук предното бедро.
И така. Така, ще започнем с една супер серия от клекове, като тук ще приготвя за двете упражнения. Първото упражнение ще е клек с ластика. Съответно, застъпваме хубаво ластика от вътрешната страна, дърпаме го зад врата ни и от тук правим 10-12 повторения клек с ластик. След това махаме ластика и застъпваме гиричката. Не е задължително да е гира, може да е нещо платформа. Една идея по-високо, за да може да имаме друга активация на мускулите на бедрото. Като тук събираме хубаво бедрата едно към друго и правим клекове додолу. Съответно, първото упражнение с нормален разкрач клека е за цялостното бедро, предно, вътрешно бедро. Втория клек с повдигнатата платформа, съответно и тясната стъпка, е за външното бедро и е тук горната част. Правим 3 серии от тази комбинация, съответно 12, 12 до 15 и минаваме към следващото упражнение. Така. Заставаме краката горе-долу на раменете, може и по-широко съответно, но идеята тук е да е една идея по-широко, да може да влиза и вътрешното бедро в клек. Както съм обяснявал и в предишните клипчета, правим го колената 90 градуса, които не минават напреде, защото така има напрежение на колената, а когато дадем назад има напрежение в мускулите, които искаме да работим. И така, започваме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2. Махаме ластика. Заставаме на гирчката и правим още 12 до 15 повторения. Така, от тук 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. Така, почиваме 30-40 секунди до минута, за да може да усетим хубаво как работим мускулите. Като и при този клек, макар че е малко по-неудобен, защото е повдигнат, гледаме да не минаваме с колената напред. Съответно, тук пускаме пак просто назад и надолу. Когато работим правилно с упражнения като клек, тяга и други такива силови упражнения, трудно ще си направим травми, макар че те са опасни упражнения. Просто наистина, когато се изпълнява правилно, не се натоварват костите, ставите и хрущялите, които са съответно на крайниците, които работим. Така, започваме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2. Махаме мастика. Заставаме за следващото упражнение. Така,
т.е. за следващата част от супер серията. Едно. Две. Три. Четири. Пет. Шест. Седем. Осем. Девет. Десет. Едно. Две. Три. Четири. Пет. Да. Чуваме кратко и минаваме към последната серия от тази супер серия. Като след това ще правим едно упражнение, т.е. вариация с гиричките за кръст и задно бедро. Защото когато правим крака с тежко, много често участва кръста съответно в клековете. Ако има повече и различни вариации на клек, участва кръста и понякога може да се усети, че изостава, съответно слаб е и правим грешно движение. Така, взимаме за последната серия с ластика. Тук застъпваме и започваме. Едно, съответно, и отстрани да видите как са ми краката. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет. Едно, две. Тук махаме. И приготвяме пак последната серия от това упражнение. Така. Застъпваме хубаво, да имаме опора. И от тук с дупото назад и надолу. Едно. Две. Три. Четири. Пет. Шест. Седем. Осем. Девет. Десет. Едно. Две. Три. Четири. Пет. Така. Това беше първото упражнение. Почиваме кратко, като се приготвяме за следващото упражнение. От него ще имаме 4 серийки, като ще използваме гиричките. Съответно, някои са запознати с това упражнение. Казва се Good Morning или съответно Добро утро. Как ще го изпълняваме с гиричките обаче, защото то най-често се изпълнява с лост. Като сложим хубаво гиричките ето тук на рамената на тръпците горе и тук ще трябва да ги придържаме съвсем леко ето така, защото самото упражнение представлява подобно на римската тяга, само че от тук изнасяме хубаво дупето назад и с торсто напред. Изправяме се, хубаво стискаме дупето. Разликата е, че тук центъра на тежеста е при раменете, съответно при врата и не е долу в ръцете с лост, дъмбел или какво ли още не като вариация. Така, имаме 4 серии от това, 12 до 15 повторения, като хубаво, бавно, също така разкрачане на раменете, хубаво с дупето назад, бавно и контролирано надолу, бавно и контролирано нагоре, с хубаво стискане на дупето. Така, започваме. Едно. Две.
4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 1. 2. 3. 4. 5. Така, почиваме. Кратко, тук почиваме 30 секунди до максимум 40. Като при самото изпълнение кръст изправен, гърба изправен, идеята е самата тежест, която е тук на тръпците и на врата, да дойде колкото се може по-хоризонтално, съответно. Колкото повече се наведем, толкова повече работим мускулите на задното бедро и на дупето. Приготвяме се за следващата серия. Както казах, имаме 4 серии от това упражнение. Както виждате, аз пускам гиричките ето тук малко по-на гърба, за да може когато се навеждам да ми седят на трапеца, а не на ръцете. Така, от тук започваме. 1. Хубаво стискаме дупето. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 1. 2. 3. 4. 5. Така. Чувам пак 30 на секунди. И се приготвяме за следващата серия. Още две ни остават от това упражнение. След това ще правим комбинация клек с преден напът на един крак, съответно. После сменяме с клек и напът на другия крак. Така. Започваме третата серия от това упражнение. Съответно, повторенията, които съм избрал за тези упражнения днеска, са според теглото, което използвам като натоварване. Дали силовия еластик, дали гиричките, определяте повторенията според теглото, с което правите упражнението. Така. От тук. 1. 2. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4 и последно 5. Така, пак кратка почивка и минаваме към следващото упражнение. Така, отпускаме хубаво краката, може да разтегнем за момент, като дигнем коляното нагоре и хубаво дръпнем нагоре и към нас, за може да се усети тук разтежението на мускула, който сме работили. И започваме с последната серия. Хубаво намествате тежеста
И от тук. Едно. Две. Три. Четири. Пет. Шест. Седем. Осем. Девет. Десет. Едно. Две. Три. Четири. Пет. И така. Приключихме с второто упражнение, което беше за задното бедро, дупето и кръста. Почиваме 34 секунди до минута и правим следващото упражнение, което пак ще бъде с... Този път ще е с една гирчка. Съответно хващаме гирчката и правим клек, напад. Клек, напад. С единия крак правим клек, съответно напад. Правим така 7-8 пъти на един крак. Сменяме на другия крак. Имаме 3 серии от това упражнение. Съответно, пак една идея по-кратки почивки. И започваме. Схващам гиричката. Ето тук горе, за да може центъра на тежеста да е в петите. Съответно, като направя клек, центъра на тежеста е. Ето тук. Така, правим клек. Напад. 3 серии. 7-8 на крак. Като едно повторение е... Ето така. Едно повторение. Започваме. Започваме с десния крак. Едно. Две. Три. Четири. Пет. Шест. Седем. Осем. Така. Отпускаме и започваме с левия крак. Едно. Две. Три. Четири. Пет. Шест. Седем. Осем. Гледам да правя упражнението бавно, контролирано, за да не губя баланс и за да усещам максимално хубаво движението в мускулите, които работим. Следно, ако бързаме, ще има клатушкане. Когато го правим по-бавно, се усеща по-сериозно време под напрежение за мускулите, които работим. Почиваме 34 секунди и минаваме към следващата серия. От тук приготвяме се и започваме втората серия. Едно. Две. Три. Четири. Пет. Шест. Седем. Осем. Почваме другия крак. Едно. Две. Три. Четири. Пет.
6, 7, 8. Така, пак отпочиваме. Идеята на тази комбинация от клек с напад е да може от цялостното упражнение съответно клека да минем към една идея малко по-изолативно, съответно упражнение с един крак или напад. Когато го правим в комбинация, така успяваме да напомпаме по-хубаво мускула, защото работим по-голям брой помощни мускули и не само. Почиваме още малко и започваме последната трета серия. Така, от тук. Започваме. Едно. Две. Три. Четири. Приготвяме и последния, т.е. последно с левия крак и започваме. Едно. Две. Три. Четири. Пет. Шест. 7. И последно 8. Така. Почиваме 34 секунди. Като през това време ще поема и аз малко въздух, но показвам следващото упражнение. То ще е римска тяга, като ще използваме гиричките. Съответно, като застанем за римската тяга, крак до крак, този път заставаме пак с единия леко сгънат, което означава, че както са ни един до друг краката, коленете са едно до друго, коленете си остават едно до друго, само че крака минава леко назад за опор. Съответно, от тук хубаво с дупето назад, кръста изправен, и гиричката тежеста по-пищяла. Хубаво се изправяме, така работим малко по-изолирано, съответно с тежеста, която имаме, понеже тя за повечето не е огромна, така ще се усети по-хубаво самото упражнение, защото изолираме един крак да работи повече. Имаме 3 серии от това, 12-13 повторения и след това минаваме нататък. Заставам отстрани, за да виждате самото движение. Пак казвам, коленето са едно до друго. Не искаме ето тук коляното. Така, едно до друго. Кръста и дупето назад. Светне тук с тежеста по-пищяла. И започваме. Едно. Две. Три. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2. Така, когато се опитваме да пускаме тежеста надолу, гледаме торсото да е максимално хоризонтално, защото ние хубаво ще пуснем ръцете малко по-надолу, но това няма да разпъне тук мускулите, които работим. Те ще се разпънат, когато успеем да свалим
рамената, една идея по-надолу. В смисъл от торсото, а не просто да пуснем надолу. Започваме другия крак. Едно. Две. Три. Четири. Пет. Шест. Седем. Осем. Девет. Десет. Едно. Две. Така, тук почиваме по-кратко, защото докато правим с един крак, другия почива. В смисъл, няма натоварване на него. Това се казва активна почивка. Съответно, 10-20 секунди, колкото да поемем въздух и започваме обратно пак другия крак. Приготвяме се и от тук започваме. Едно. Две. Три. Четири. Пет. Шест. Седем. Осем. Девет. Десет. Едно. Две. Минаваме на другия крак. Но тук. Едно. Две. Три. Четири. Пет. Шест. Седем. Осем. Девет. Десет. Едно. Две. Минаваме съответно на първия крак пак. Кратко почивчица. И започваме. Хубаво, кръста е изправен. Не трябва ето така да пускаме. Съответно, започваме. Едно. Две. Три. Четири. Пет. Шест. Седем. 8, 9, 10, 1, 2. Последно и на другия крак. Минаваме после към последното упражнение и стречинг. Така. 1, 2. Римската тяга с един крак. Съответно, последното упражнение ще го правим седнали на земята. То е тук за предната част на бедрото, в горната част. Съответно, с клековете работим на долната част, съответно квадрицепса. При клекове, напади и други подобни упражнения. Сега ще наблегнем ето тук на горната част на бедрото, съответно при флексорите, които са
на таза. Така, хубаво сядаме, хубаво изправяме гърба. Това, което правим е с изпънат крак, контрашпица. Правим ей така, без да закосва земята. Правим 10-12 повторения на крак. Докато правя единия крак, другия е в активна почивка, т.е. редуваме директно. Единия крак, другия крак, веднага се връщаме на първия. И така, 3 серии по 10-12 повторения на крак. Започваме. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, другия крак, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2. Връщаме се пак на първия крак. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2. Левия крак. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2. И последно, десен, ляв. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2. И левия крак. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2. Така. Това беше тренировката за крака за днес. Съответно, минаваме към стречинга, като за него ще започнем от изправеното положение. Ще започнем с навеждането. Както казах, прав кръст, прав гръб, пулсиращи движения. Може да застанем и ето така, за да може да усетим малко по-хубаво в гърба. Другия крак. Така, от тук заставаме на земята на колене. Съответно, застъпваме краката. Ето така. За да може от тук да се облягаме. Ето така. Назад. За да може тук да разпъваме бедрото. Задържаме за момент. Съответно, от тук пак заставаме. Така, само че този път сме една идея по-нисичко. Хубаво изпъваме. Заставаме с рамото до коляното. Съответно сега другия крак. От тук лягаме по гръб. И това, което правим, дигаме единия крак така, другия е изпънат хубаво на земята, този го хващаме за пищява, не за коляното, и първо с коляното към торсто. Натискаме към нас и нагоре, за да може тук да се усети по-хубаво разпъването. Хубаво натискаме, задържаме за момент. След това обръщаме коляното навънка и пак натискаме към нас и нагоре.
Така, другия крак. Първо с коляното към нас. Натискаме и задържаме. Обръщаме коляното навън. И пак натискаме. Така. От тук заставаме. Ето така. Хубаво събираме краката. Хубаво до торсото. Изправяме гърба. И от тук пулсиращи движения с колената нагоре, надолу. Така. И от тук последно, докато сме още на земята, от лицевата опора бавно нагоре с ръцете, докато направим хубаво изпъване в задното бедро. Хващаме с ръцете зад пръстите и хубаво натискаме. Така, отпускаме краката и сме готови. Това беше тренировката за днес. Надявам се да ви е харесала. Съответно, пак споменавам, аксесуарите можете да ги намерите на pulsgymshop.bg, а за тренировката може да се приготвите, както мен, с добавки от Nutrend. Течен L-карнитин преди тренировката, течен магнези и аминокиселини след това. Следете програмата и за останалите тренировки с нашите прекрасни колеги. Благодарим, че бяхте с нас.